ама тия не можачи, дето правим ги да хърка точно както котенцата, дето всека нощ хлопка. Тия моите от махлата кеша в брадата тъка и набия кика и куката си хлопата. Влязам в фиката от тока, едно нещо хуска. Игнорирам ги изобщо с тия шматки, нямам общо. Като стъпата гега започва да става грозно. Като е пълна с разпускам си, не ми се слизам от проче. Не си вироден, да съм се клонче, ще припаза дали кадо гроб. На тия рапета дето са на децата са ме фанали за хуя. Аз мога да кажа, че нема къде да ги видя и нема къде да ги чуя. Ако идея ще си поискат, първо се правят, а после пискат. Нема тъшаци напред да натискат, иначе искат. Достата излиза злато от махалата, ми е блато. От ден съм бърши като, такова ми е ден катало. Наре, помни, наре. С главата обръща резко и влизам кът хайдути в чужда. Когато свършва тази игра? Гърло и почва да повръща. Накрая, като свърша Пускайте ли? най-съща. Откая ударам скоро, каже спита папа. Ще движа чи, ласа папа и да духа папа. Ударам туба папа, направихме го скока. Тука ние сме хората за най-добрата стока. Всички са клуба, всички хора твора бъд. Като се поява, върхуха закона, оставаме срещу реда. Не моли догонат, затова ни лафят за гърба. Обуш светля от мене беше мината, краката си отваря като види гилотината. Затварницата влизаме, обираме витрината, не даваме пиначки като ламарината. Гласа ми е пална, че кула, коса въстен ми иска бена, се мъртват ясно. Надежда люли, схемата е ясна, ако не ти киса, нашата каста.